защо реши да дойдеш тук да се учиш да играеш български народни танци? Защото ми харесват. А ти как знаеш, че ти харесват без да си ги танцувала преди? Така. Гледала ли си? Да. И ти харесва как танцуват по телевизията, да. Така? Ти реши да станеш като тя? Да. Имате ли си любими хора? Да. Да. Заедно отговаряте. Твоите кои са? Сватбарско и Дунавско. А твоите? Същите. Обичате ли да си танцувате, когато не сте на репетиция, да си играете хорца вкъщи? Да. Да. Хубаво ли? Да. А искате ли да станете танцорки? Да. Да. А танцувала ли си вече на сцена, на концерт? Да. Как е? Добре. Какво е усещането? Понякога се притеснявам, но после не. А когато ти ръкопляскат всички? Хубаво ли? Да. Мама и тате какво казват? Доволни ли са от това, че идваш? Да. Приятели ли сте? Да. От това училище ли сте всички? Да. Защо реши ти да се запишеш? Гледал съм по телевизията, интересно ми е и затова. Харесва ли ти българската народна да. Музика, танците? Да. Какво точно? Можеш ли да го опишеш? Не знам и аз точно. Интересно, самата мелодия на музиките е хубава, песните са хубави. Също гледах по телевизията и видях, че много хубави танци танцуват тук и затова. Ма и ти много хубаво танцуваш. Благодаря. Бил ли си на сцена на концерт? Да. А сега разбрах, че ще ходиш даже в Турция. Да. Какво ти си иска да покажеш там? Искам да покажа колко много може нашата държава и колко хубави танци танцуваме ние. И исках да се опитам. Успя. Да. Хубаво е, много хубаво танцуваш. Кой те научи така? Госпожицата. Тя добра ли? Да. На какво ви учи? Много хора, танци, всякакви неща. Какви други танци танцуваш? Хип-хоп. Така ли? Да. Кое ти харесва повече? Хората. Така ли? Да. А можеш ли, като ги съчетаеш и двете, какво се получава? Нищо. Обичам да танцувам. А защо точно български народни танци? Харесват ми. Ти как го реши? Кога го реши? От колко време си тук? От 2 години. Близо. И защо така реши, че искаш да танцуваш български? Гледах по телевизията и ми харесват как танцуват. А защо избрахте майсторите на танца? Гледахме ги много време и те най-ни харесаха. Да. Yeah.
Аз обичам да играя хоро и винаги ще играя. Така ли? Да. Кога така реши? От отдавна играя хоро и... Колко от отдавна? Още от детската градина. Браво, сега на колко годинки си? 7,5. Много е хубаво. Харесва ли ти? Да. От колко време играеш? От есента. Много хубаво си го научила този танец. На тебе харесва ли ти танец? Да. Играех друго и... Какво друго? Модерни танци. И бяха малко децата и... И свършвам. Да. И много ми хареса да играя хоро и... Аз докато играя хоро се чувствам жива и ми е много приятно. Браво! Как така го почувства това? Кога го измисли? Как го реши? Реших го и... Да. Браво. Искаш ли да станеш танцор? Искам. Какво да научиш? Много неща. Какво, например? Какво хоро? Кое хоро научи? Сватбарско. Браво. Сега можеш да играеш на сватби, нали? Да. Да поведеш хорото. Да. Играл ли си вече някъде на тържества, на сватби? Да, един концерт Коледен. Браво! Аз го гледах този концерт. Много хубави бяхте всички. И ти как се почувства там на сцена? Добре. Приятно ли е да си на сцена, да ти ръкопляскат? Да. Ти искаш ли да станеш танцор? Да. Видях някои деца да играят от наша клас и ми хареса. И затова реших.